Той полковник Николай Марков не се е сетил преди 3 месеца да влиза в политиката. Нали, сега знаете, че то по принцип няма случайни неща, пък в политиката камо ли. Предизборните дебати започнаха и Николай Марков, полковник Николай Марков се появи в два такива дебата. В интерес на истината тези дебати приличаха повече на представяне на идеите, целите и самите партии, отколкото диалог между участниците. Все пак ми направи впечатление едно нещо, че полковник Николай Марков и в двата дебата, ще оставя линкове в коментарите и описанието, се изправи срещу хора и партии, които са много далеч от неговата популярност. Между другото, в двата дебата взеха участие почти едни и същи хора. Понеже полковник Николай Марков е доста по-популярен от своите събеседници, така да кажем, се получи един много голям контраст. Той определено се открояваше над всички останали и това, което мога да заключа е, че със сигурност това му донесе нови гласове. Сега някой от вас ще каже, че тук не е въпросът кой колко е популярен, а това какви идеи се излагат и как се представят те. Само, че вие много добре знаете, че е много важно кой го казва, а не как го казва. Това има много по-голяма тежест от чия уста излизат дадени идеи. И понеже полковник Николай Марков е, пак казвам за трети път, много по-популярен от своите събеседници, той се открои. Изключително лесна топка за него. Предполагам, че това е бил и замисъл, защото ако трябва да бъдем честни, предвид неговата популярност, той би трябвало да дебатира с Костадинов, с Кирил Петков, с хора от ГЕРБ. Това е реално хората, с които той трябва да дебатира. Явно тук замисъл е бил, че понеже те всички са извън парламентарни партии, това ги поставя на една везна, само че това въобще не е така. И тук пак казвам, той много се открояваше, тотално обезличи своите опоненти, макар че дори не се водеше някакъв спор помежду им, просто не беше такъв формата на предаванията. И всичко това бе, имайте предвид, когато полковник Николай Марков говореше много, много малко и много отбрано. Сега пак казвам, мен лично това дори не ми бе и толкова интересно, защото очаквах да видя полковник Николай Марков в действие срещу хора от неговия калибър. Нали, сега тук, ако някой от участниците слуша или някой от партиите на тези други участници, които бяха, нямам за цел тях да ги обиждам, просто тук говорим за популярност. На мен лично би ми бил много интересно да се съберат на едно място Радостин Василев, Костадин Костадинов, Петър Клисаров и полковник Николай Марков. Това лично на мен би ми било много интересно да видя каква дискусия ще се получи. Надявам се да ги съберат в някое студио по национален ефир, за да чуем и видим какво би станало. Сега другото, което мен лично не ми харесва въобще, е това, че се изостря самата риторика от така наречената величие. По-конкретно, между другото, от полковник Николай Марков към Възраждане и към Костадинов. Все повече ги напада. Аз даже мисля да направя едно отделно видео конкретно за полковник Николай Марков и Костадин Костадинов. И искрите, които прехвърчат, макар че ако трябва да бъдем честни, това тръгна от полковник Николай Марков. Въобще, така нареченото прехвърчане на искри, макар че от Възраждане са много, много отбрани. Аз лично чух само веднъж Цончо Ганев да се изкаже в студиото на Карбовски по посока на полковник Николай Марков. Естествено, не беше ласкаво. Като каза, че въобще не е полковник. И от този сорт бяха нападките, като нападна с това, че си взима заплатата от Сорос и така нататък. Може да го гледате в канала на Карбовски, видеото е лесно намеримо. Това е жалко от една страна, защото те следват на 90%, пак казваме, едни и същи идеи, една и съща програма. Също важи за пряка демокрация. Аз лично имам своите огромни съмнения относно меч, но понеже има хора, които следят канала, знам, че подкрепят меч, знам, че се интересуват от меч и от Радостин Василев и от това, че
му гласува доверие, затова го споменавам и го вмъквам в, в тезите си. Но, но честно казано, аз лично съм дълбоко дълбоко скептично настроен спрямо меч. Знаете, той докато беше в парламента смени две партии, бе във властта. Сега знаем за записа, разбира се, това е най-силният му кос, който го изкарва на повърхността. Но аз лично съм много скептично настроен. Това е просто мое лично, да кажем, предчувствие. Може да греша, разбира се. Няма да ви кажа не гласувайте за него. По-добре гласувайте за Радостин Василев и меч, отколкото да не гласувате. Това е което мога да кажа, защото иначе гласа ще отиде по... най-вероятно по друго направление. До изборите остава вече по-малко от месец. Дебатите предстоят. И ще следим да видим на къде и как ще отидат въобще тези гласоподаватели, дали ще има откраднати от Възраждане към Величие. Честно казано, това, което се наблюдава в медийното пространство, в социалните мрежи, че когато има силни нападки от Николай Марков към Възраждане, това има малко обратен ефект за партия Величие. Такива са моите наблюдения. Хората не се кефят на това, най-малкото защото голяма част от тези, които сега ще гласуват за Величие, те най-вероятно вече са гласували на предходни избори за Възраждане. И не пряко се получава така, нали, малко някакъв вид обида и към самите тях, че са избрали, видите ли, корумпираната партия и тази, която е с ГЕРБ и така нататък, че не са направили правилен избор. Така го усещам аз. Сега това да се трупат точки спрямо други партии, да се трупат точки, говорейки срещу други партии, това е по принцип в реда на нещата на една политическа кампания в България. Вие знаете как Възраждане направи толкова много проценти и се класира на трето място на последните избори. Риториката на Възраждане сега, ако трябва да бъдем честни, винаги е била срещу определени партии, срещу определени лица. Така че, ако трябва да се сърдим на Николай Марков за това, нали, че говори срещу Костадинов, сега лесно може да се извади довода, че може пък да се сърди на Костадинов, че говори срещу, да речеме, Бойко Борисов или Пеевски, примерно казвам, или Кирил Петков. Говоря за принципа, а не за съотношението между партиите и техните идеи. Сега това, че се доближават Величие и Възраждане, то това е, нали, жалкото е, че тук самата алтернатива, самата опозиция се бие помежду си, нали, то това е големия проблем и най-неприятното, защото сега, примерно, ако Николай Марков излезеше и говореше срещу Борисов, Пеевски, Дуган, аз мисля, че успехът щеше да бъде същия за него. Даже да не кажа по-голям. И то тук даже излиза съмнението, нали, това с патерицата явно ще остане в учебниците по история. Обаче излиза сега така, че някои хора смятат, понеже вече Николай Марков поспря да говори усилено срещу Бойко Борисов и Кирил Петков и така нататък, го причисляват като патерица на ГЕРБ к него. И всеки го пращат на някъде. Въобще, опонентите на едните пращат въпросната партия към ГЕРБ. Другите им отговарят със същото. Тотална неразбория се получава. Всеки нещо гълчи по другия. Тотално излишно, при положение, че те дори не са и във властта тия партии. Да се борят те първа да стигнат до там. И аз съм го казал винаги, обединение между тези партии, опозиционните, това е единственото логично решение. Сега Ивелин Михайлов беше наскоро при Карбоски. Пак го споменавам, Карбоски, хубава реклама правя, но крайна сметка кани интересни анализатори и коментатори. И води добре интервюта, между другото, мен ми харесват доста. Но какво исках да кажа, че Ивелин Михайлов беше при него и Ивелин Михайлов каза така: когато тръгне нещо вече да придобива по-завършен вид, тогава вече почват хората да се събират и да работят заедно. Тоест това, което той искаше да каже, че при влизането, така поне аз го разбрах, при влизането на Величие в парламента, при утвърждаването им в парламента и при задържането на Възраждане по този начин, ако не е по-добър, не е вероятно, може да се стигне до съвместна работа. От неговите думи звучат така нещата, но пак казвам, тук по-рано коментирах думите и отношението на полковник Николай Марков. Сега това е другото, нали, че Ивелин Михайлов, той реално няма да има никаква роля в политическия живот, нито в България, нито в Европейския парламент. В случая Ивелин Михайлов играе, може да звучи малко обидно, съжалявам, ако е така, но играе ролята на рекламно лице.
но предвид това, че и той е популярен и ще донесе гласове с лицето си само и с говоренето си пред камера. Не, въобще не става ясно ли той какво точно ще прави, след като Величие влезе в парламента. Ясно, че Величие влиза в парламента предвид въобще цялата игра, както се играе в медийното пространство, социални мрежи. Мисля, че няма съмнение, че Величие ще влезе в парламента. Този дебат е достатъчно показателен. Това беше... В бокса има едно нещо, където когато тръгва някой обещаващ млад боксер, на него му трябват победи. И за да натрупат тези победи и да стигне да се бие до титла, те му дават по-слаби боксери. И естествено, той прави 20 победи срещу такива по-слаби боксери и едва тогава започва вече истинската битка. Тоест той вече, когато се е утвърдил, натрупа е опит, години, нокаутирал е 15 човека и вече е готов да се бие наистина. Тук случай е същия. Сега полковник Николай Марков излиза. Най-вероятно ще има още такива дебати срещу по-неизвестни опоненти от него. Ще ги победи и едва тогава той ще излезе на истинската политическа сцена. Пак казвам, останалите да не се обиждат. Тук говорим за популярност и много важното разпознаваемост. Това е в българската политика конкретно. Айде да не казвам най-важното, но със сигурност е едно от трите най-важни неща. Да си разпознаваем. Просто само един пример може да се даде, който е абсолютно достатъчен, но аз ще ви дам и още няколко освен него. Слави Трифонов. Направи си партия, видяхте какво се случи. Защо? Защото беше разпознаваем. Защото беше разпознаваем от телевизионния екран. Да, окей, имаше някаква политическа активност по отношение на Македония, по отношение, то по-скоро не политическа, гражданска, може би по-точно се каже. Гражданска активност по отношение на Македония, референдуми организира и така нататък. Но хората не го свързват с това. Вие знаете с какво е свързван Слави Трифонов. Друг пример, Бойко Борисов беше изключително популярен на времето като секретар на МВР. Той беше най-добрия тогава, когато влизаше в политиката и водеше кампанията си. Просто беше най-добрия. Казвам чисто как изглеждаше в очите на хората, защото той беше този, който лови лошите. Той ловеше лошите, но държавата ги пускаше и това даже стана много известно после, че нали, той ги лови, па те ги пускат. И още един пример с царя. Царя го нямаше колко време и аз се сещам тогава неговата победа беше изключително убедителна. Тогава беше обхванал изключително голям спектър от гласуващи. От всякакви възрасти, с всякакви виждания. Баби, млади хора, нямаше никакво значение. Работещи, неработещи. Царя беше просто заради това, че е царя. Това бе абсолютно достатъчно. Той дойде и стана министър-председател. Затова казвам разпознаваемост. И колко е важна тя. Така че това обикаляне на студията на Николай Марков сега му се оплаща. Крайна сметка. Естествено, тук нали, не си правете илюзии. То това е било замислено още преди години най-вероятно да се случи. Да се натрупа този рейтинг. Той полковник Николай Марков не се е сетил преди 3 месеца да влиза в политиката. Нали, сега знаете, че то по принцип няма случайни неща, пък в политиката камо ли. В този ред на мисли, това е един обигран ход, измислен ход, който сега му е дошло времето, така са преценили хората, които стоят зад него. Това е което имам да кажа. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.